Няма българско правителство след 10 ноември, което да не е посочвало земеделието като приоритет. То дори получаваше титлата стратегически отрасъл, наричаха го част от националната сигурност на страната, локомотив на економиката и т.н. Тези данни, за мнозина изненадващо за познавачите закономерно, мантрата за мощта и силата на родното земеделие, уасна в годишния доклад на Економическия институт на Бан. Оказва се, че след двете силови министерства, Министерството на отбраната и на вътрешните работи, администрацията в системата на замеделието е почти колкото армията. Става дума за над 20 000 души, 7 изпълнителни агенции, Държавен фонд за меделия, областни и общински служби, Сълско-Стопанска академия, по отношение на бюджетните разходи, агроведомството е с трети по размер бюджет и заема около 25% от средствата, предназначени за финансиране на Министерствата. Хайде сега върви се съмнявай в значимостта на аграрния сектор в България. На всеки 6 официално регистрирани земеделски стопанства, така както повеляват европейските разпоредби, се пада земеделски началник, експерт, консултант, съветник и т.н. Кой друг може да се похвали с такава държавническа отговорност прямо за меделието? За 20 години реформи в селското стопанство у нас са похарчени 8 милиарда долара от бюджетния сектор и 8 милиарда евро от общата селско-стопанска политика на Европейския съюз. Похарчени с такъв замах, че резултатът е повече от зашеметяващ. На десето място сме по износ на пшеницата, в същото време ядем хляб от замразени заготовки храним нашите туристи в Банско са замръзени картофи от стоковата борса в Солн. За миналата година едва 7% от ябълките у нас са български. За доматите процентите са 22%. Породните магазини нашински са само 33% от месото и 44% от млякото. Такъв е резултатът от неуморната работа на армията на земеделски чиновници. Преценката за труда на администрацията няма да е пълна, ако спрем до тук, защото именно сриват в земеделието породи и огромната емигрантска вълна след 2001 година. Хората разбраха, че нямат препитание в една държава, където основните активи се концентрират в малко на брой стопанства, а цената на наемния труд е на критично ниски нива. Цели села се изселиха към Испания и Гърция и Италия, и което е по-страшно, вместо да намалява тази вълна, достигна небивали размери. И всичко това се случи при управлението на политически партии от всички политически окраски. Днес сме свидетели на огромна диспропорция в селското стопанство. Ограничен брой култури носят пари на фермерите, но тези култури се изнасят непреработени. Това не носи висока добавена стойност. Факт е, че сегашното ръководство на Министерството на земеделието се опитва да възстанови равновесието. Даде приоритет на животновътството, зеленчукопроизводството и биопроизводството. За всички е ясно обаче, че най-ранен ефект от новите политики би се усетил евентуално след 5 години. Въпреки опитите да се пресекат нелегалните канали за внос на необмитявана вносна продукция, сивият сектор съществува. И това допълнително нагнетява пазара. Започнахме бодро поредното прилагане на програмата за развитие на селските райони, но продължаваме да бъдем последователни в политиката на неефективно земеделие. Няма гаранции народната изобретателност как да се похарчат едни евросредства. Субсидиите трябваше да се дават само за ограничен вид култури, като пипер, краставици, домати, ябълки, праскови и кайсии. Там, където сме силни. Вместо това, администрацията се разля което автоматично отвори ниша на незамеделците да се юрнат с мними проекти. Фрапантен е случая с тиквите и орехите. То не бяха мними заечарници, то не бяха и ферми за подпадъци, които се разнасяха от стопанство в стопанство, за да могат проектите да получат финансиране. Защо ли тогава се чудим, че от 2008 година насам се наблюдава непрекъснато свиване на добавената стойност в селското стопанство? През 2015 година тя достига нива, които са с 25 на 100 по-низки от средните за периода 1998-2006 година. Още ли някой има иллюзии, че замеделието може лесно да се превърне в мотор на българската економика?